Like? What? Like a flip. Don't speak. Салто. Скачам с надолу главата. Dive. Flip. Front flip. Предно салто. Не знам. Главата надолу, краката нагоре. Имаме го като преживяване в GiftTube. Скок с бънджи. Да, точно така. Браво. Good. Заповядай. Ето това е вашият подарък. Може да си го отвориш и да прочетеш какво печелите вие двамата. Билет за двама за музей на илюзиите. О, благодаря. Харесва ли ти? Да, благодаря много. Не сте ходили? Не. Много е готино. Само това ще кажеш. Мерси. Чао, чао. Бай. Ние сме GiftTube. Предлагаме над 800 преживявания.